Днес ще направим мишмаш. Ще започнем с масло в тигана, после задушаваме прас лук, слагаме чушките да се задушават, през това време ще си сменим доматите, слагаме ги доматите в тигана, после сиренето, намачваме сиренето и накрая добавяме яйцата. Ще видите как ще се получи. Прас лук първо, може да сложим сега и чушките направо. Посоляваме малко и оставаме да се задушава. Задушихме прас и чушка първо за 15-20 минути и сега слагаме домата на пепеле, които сме слагали. Слагаме и сиренцето, малко да умекне, ще го разбъркаме и последно слагаме и яйцата. Сложихме и малко сух зелен лук или каквито подправки обичате може да сложите. Сега вече, когато сиренето се е разтопило, слагаме вече яйцата. Пак ще ги затворя и някакво време просто ще ги разбъркаме. И когато бълтъка започне да се изготвя, само разбърквате хубаво и всичко ще се сготви с достатъчната топлина. Това е най-добрият мишмаш, който сте яли.